Здравейте, приятели! Днес ще вдигнем важността на зелената мамба, Dendrocyx angusticepsis. Тези животни живеят в 3-километровата крайбрежна зона на източното крайбрежие на Африка. Сега ще им вдигнем малко важността, обичат много влагата. Това се наява хубаво. Забелязал съм, че важността при тях е от голямо значение. Обичат много водата. Повечето змии, като ги напръска с вода, рипат, скачат и бягат. При нея няма такова. Ето, виждате, тя се седи и даже е хубаво. Виждате колко кротко животно е. Дори да го пипнеш леко, то дори не мърда. Супер кротко е животното. Така че много важно е при тези животни да има влажност. Не е важно температурата да е много висока. Една температура от 26-27-28 градуса е предостатъчна за нея. Ими това е за сега от нас.